Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Mantis King GT2022. Аз съм Памучто и днес искам да ви разкажа какъв апдейт мисля да направя на тротинетката. Ще започна малко с предистория. Още като избирах моделчето, гледах Mantis King GT и X. Обаче разликата в цената е голяма и реших да си взема X+, тъй като ми устройва мощност и е много сходен с Mantis King GT-то. Обаче първоначално, още като гледах тротинетката, ето е това хубавото корнилце, на мене лично не ми харесва с тази извивка и е много тъничко и е с размер 22,2 на тръбата. И реших, че кормилото на Mantis King GT, което много ми харесва и искам да сложа него. Гледам в сайта, всичко ми изглежда едно и също, отивам, поръчвам кормилото, махам това кормило, слагам другото и газ. Обаче какво се случва? Отивам аз в магазина. Човека имаше кормило за Mantis King GT. Даваме го. И какво да установим? Че централният диаметър на захвата на лапата е 29,2 или 29,6, забравих точно къде беше размера. И удреме на камък. Ето, машинката си угасня. Интелигентна е, когато стои 5 минути не се използва и си угасва. Сега ще стартираме наново. Ето, иска NFC. Обаче аз NFC-то не съм го взимал. Сега ще взема NFC картата. Да отключа. Както се казва, да запалим тока. Ето го ключа за тока. Штрак. Запалихме тока. И така, продължавам, че се отплеснах малко. Все пак съм Памучто. Памучто обича да се отплесва. И така, гледам кормилото. Страхотно. Като параметри е малко по-широк от на X-то. С около 3-4 см има малко по-голямо издигане. Следователно, на мен точно това не трябва. И другото, което ми харесва на X на Mantis King GT-то, е, че тук има една разпънчица и този дисплей ще го сложа на разпънката и ще дойде малко по-нависоко, ще бъде по-удобно като карам да го виждам. Отделно ще мога да се сложа и разни аксесуари, защото в случая тук на това място не мога да сложа нищо допълнително. И така, продължавам с историята, с сагата. Гледаме. Това се казва лапа. Лапата е различна. И за да се сложи кормилото, трябва да се смени освен тази капачка и лапата, което излиза малко солено. И сега съм пред дилемата дали да сменям кормилото, защото трябва да се смени лапата. И другия въпрос е дали тази закопчалка, като ще смени лапата, ще пасне, да може да се захача, да може да се носи тротинетката. Като цяло, още не съм решил какво да правя. Трудно ми е, защото кормилото е пари. Лапата също струва пари. Потім да говоря малко цифри, да не ви мъча. Значи кормилото е 70 лева, лапата е 100. От тук иззад 170 лева екстрите. И не знам какво ще правя. Ще го мисля, съм решил още. Но по принцип на Mantis King GT-то фацата много повече ми харесва. И дисплея като е сложен горе стои много по-красиво. Самото кормило по-високо издигане.
малко по-широко, следователно има доста плюсове, по-удобно и по-стабилно става като се кара. И така ще ви държа в течение, да ви кажа какво се случва и какво съм решил. И да видим дали проекта ще има реализация. Между другото има много готини светлини. В момента е на авторежим и се свети уникално машината. Лето светлението. И докато се любуваме на това красиво лето осветление, което е много готино, господин Памуков ходи до магазина и взема кормилата. И кормилата е много яко. Кормилото няма да е от Mantis King GT, а ще бъде от Wolf Warrior. Ето го. Кормилото. Кормилото е много по-готино, с по-високо издигане, по-голямо разстояние от централния захват до тази разпънка. Кормилото е уникално. Страхотно е. Ето, там тук. И след малко ще ви разкажа някои подробности за самото кормилце. Така, продължавам с кормилото. Както забелязвате, това е старото кормило с широчина 61 см. И съм забравил пак да стартирам тротинетката. Хайде да стартираме на много, защото обичам да е по-красиво. Затова винаги ви е показвам с включен дисплей, NFC-то. Сключваме и така, продължавам. Значи кормилото е 61 см. Вадим ретрорулетката, разпъваме от единия край до другия. Ето, 61 см. Е оригиналното кормило. Както забелязвате, тук тази лапичка е оригинална с този капак. Тази лапа ще бъде сменена, защото за да стане новото кормило, трябва по-широка лапа. И сега да ви покажа и новото кормило как ще изглежда. Вземем кормилото, ето го. Просто уникално. Налагам го горе-долу на височината на оригиналното и вижте каква е разлика. Какво е издигане от около 6-7 см. Според мен има издигане и ще стане много красиво. Ето го оригинално, не оригиналното, ами това е кормилото на Wolf Warrior GT, което е 71 см. Сега ще ви го измеря да ви го покажа. Това е рулетката. Меря, пазбъгах не 71 см, а 63. Грешката е моя. С 2 см е по-широко, но ако погледнете самото кормило на фона на другото, забелязвате тук колко е малко издигането, а тук при това кормило на Wolf колко е по-голямо издигането. Изобщо съвсем различни кормилца са двете, а на Mantis King GT е разликата в това разстояние. Тук ако е горе по-лесно, ако е два пръста, има място за почти трети. При Mantis King GT това разстояние трудно ми влизат двата пръста. Ето, това ще бъде кормилото. Другата седмица за вас ще бъде в този епизод, но за мен ще бъде другата седмица. Ще взема лапата и ще закарам машината в сервиза, защото човек от сервиза каза, че ще има разни малки корекции по захвата, но ще стане. Ще е интересен проект. Се надявам да стане добре. Продължавам. Като имам резултати, ще ви покажа какво се случва и какво съм направил. И така. Това е за сега от мене.
След малко се връщам. Само след рекламите. Бръм, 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 бръм. Бръм. Опа! Опа! Старото кормило го няма. Здравейте! Хубави ли бяха рекламите? Не знам за вас, но на мен доста време ми се сториха. А за вас бяха само една секунда. Ето, мигът на истината. Мигът на истината. Гледайте, новата лапа. Това е новата лапа. С новия държач. Кормилото майка уникално. Дисплея. Ето, погледнете. Топ стана кормилцето, искам да ви кажа. Направо се стана уникално. Много съм доволен. Направо гледайте. Съвсем различна фаца стана мантиса. Уникален. С това голямото хубаво кормило, с хубавото издигане. Изобщо няма какво да ви кажа. Стана игра, за да стане кормилото. Първо тази лапа, тази капачка беше последната налична. Я чакахме да пристигне. Лапата също. Кормилото човека го имаше наличен аз. Кормилото го имаше налично. Много благодаря на колегата от Electric Scooter Варна, който ми направи този тунинг и който помогна много. Страхотно стана. Направо уникално. Погледнете. Съвсем друг мантис. Нищо общо с това кормилце. С това издигане. Ето. Има си място за аксесуари, има си място за всичко. Просто си стана топ изпълнението. Топ на топа. Ето го мантичето. Страхотно. И като казах страхотно, смених малко и фаците на мигачите отпред. Сложих ги покрай дисплея, защото на старото място не се виждаха добре. И стана доста къстъм изпълнението. Между другото, височината на кормилото се промени. Не че се е променила, височината на кормилото е с 4 см по-нависоко от старото кормило. Пробвах тротинетката, покарах я. Усещането е за друг скутер. Направо, наистина, не се ме етапя. Все едно карате машина от доста по-висок клас, доста по-готино се усеща управлението. Изобщо позицията на стоене на ръцете, на стабилността, голяма разлика. Дали, наистина, препоръчвам ви, който може да се го направи този тунинг, трябва да влиза този тунинг съответно лапа. Това е лапата, чашка, тази стойчица и кормило. Всичко става, малко кабели се издърпват за дисплея, но който иска, си постига мечтите. И между другото, дори с това кормило с новата лапа, скутерът пак може да се сгъне, да се сложи на тази стойчица, няма проблем, всичко се става точно, пак се става за прибиране в багажник и за пренасене. Просто уникална работа. Скоро ще ви покажа и другия тунинг. И може да сте забелязали тук от клипа, че имам разни добавки, но за тях ще ви разкажа в следващото видео. За сега, чао от Памучето.